На днешната дата през 1837 година е роден Васил Левски. Васил Левски или Васил Иванов Кунчев е български национал-революционер, идеолог и организатор на Българската национална революция. Национален герой, основател е на Вътрешната революционна организация и Българския революционен централен комитет. През 1868 загива Хаджи Димитър. Димитър Николов Асенов, по-известен като Хаджи Димитър, е един от най-значимите български войводи. Загива едва 28 годишен след тежко сражение на четата му с османски части. По повод на смъртта му Христо Ботев написва едноименната поема. През 1877 е роден Елин Пелин. Димитър Иванов Стоянов, по-известен под псевдонима Елин Пелин, е български писател. Централно място в творчеството му заема описанието на българското село. Това е причината да го наричат певец на българското село. През 1895 от раните си умира Стефан Стамболов. Стефан Николов Стамболов е бележит български държавник, революционер, политик, поет и журналист, лидер на ВРО. Взима активно участие в Старозагорското въстание през 1875 и Априлското въстание през 1876. През 1918 е роден Нелсън Мандела. Нелсън Хулилала Мандела е южноафрикански политик от народността Кхоса, президент на Южноафриканската република от 1994 до 1995 година, първият избран с всеобщо гласуване. През 2012 на летище Бургас е извършен бомбен атентат срещу автобус израелски туристи, при който са убити 7 души и 32 са ранени.